Здравейте, мили хора! Така, пак ще правим това. Тик-ток! Добре, това давай. Тик-ток! Още път силно. Тик-ток! По-ясно. Тик-ток! Нормално кажи тикток. Тик-ток! Нормално. Тик-ток! Кажи нормално тикток. Нормално тик-ток! Добре. Я Snapchat. Снапчеп! Snapchat. Снапчел! Snapchat. Снапчеп! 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 Снапчел! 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 Snapchat. Да. Word. What? Лостоп. Лостоп. Аз ти казвам WhatsApp, а не WhatsApp. Лаптоп. Инстаграм. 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 Дай пак. Инстаграм. Още път силно. Инстаграм. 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 Кажи го, аз какво ти казвам. Инстаграм. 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 Инстаграм, ето. Нистак. Какво? Фейсбук. Бурк. Бурк. Фейсбук казвам. Фейсбук. Така, още един път. Фейсбук. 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 По-силно да точи маха. Фейсбук. Още един път. Фейсбук. По-силно. Фейсбук. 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 Така. Ютуб. Ютуб.